Да, записва. Да. Доктор Гатев ще катери. И ну погоди. Виж как ги върти на пътя долу, да е бък, хопен тръм. Дълги му краката, бе. Аз не съм бутал крака, май. Имаше време. Мига тук. Си записам. Документирано. Падна си като задуспа. Долу ти повлечи преницата и не можа да засили. Иначе те го дръпне и той. Кои са горе? И ще ти помогна, кучко! Чакай!